Здравейте, аз съм Бенифиос и това е поредния епизод на Diablo 3 BG подкаст. Днес ще си поговорим за новите проекти на Diablo и за те ще бъдат малко спекулации, но като гледам как върват нещата, може би точно така ще се окажат. Но първо ще ви запозная с всички подробности относно порта за Nintendo Switch на Diablo 3, като цена, предполагаема дата. Ще си говорим за Gamescom, ще си говорим за бонусите, които ще получи съдържанието и колко трудно е било прямо то да се направи. Ще поговорим много малко за Overwatch и за StarCraft 2 и потенциалният импорт за Nintendo Switch. Така, първо започваме с цената, която ще струва и какво включва Diablo 3 пакета за Nintendo Switch. Така, пакета ще се нарича Diablo 3 Eternal Collection, като ще съдържа Diablo 3 Vanilla, Reaper of Souls и DLC-то на Necromancer-а. Така, то ще е на цена от $60. За 6 годишна игра според мен е малко много, но все пак излиза на нова платформа, най-вероятно ще има интерес и хората ще направят малко пари. Както и да е, започваме с другото нещо. Колко време е била разработвана играта за този порт? По данни, това е отнело 9 месеца работа, за да може да бъде прехвърлен самия енджин и всичко, самата игра за порта. Като голям проблем е било това за графиката да може да се направи, тъй като знаем, че Nintendo Switch поддържа по-малка резолюция, текстурите са доста по-обемни на Diablo, тъй като знаем колко голяма игра е. Второто нещо, което е било, ще споделя, е колко хора са работили горе-долу по екипа. По първоначални данни това са били между 8 и 9 служители на Blizzard, които са отговорни по проекта за Diablo, които поддържат играта. Като те са получили помощ от Iron Galaxy Studio, които са познати като хората зад Skyrim проекта за Nintendo Switch, което означава, че са получили доста сериозна помощ, тъй като хората доста добре са свършили работата. И това означава, от една страна, тези служители, които са работили по този порт от Blizzard, от една страна, на мен ми говори това, че затова няма някакви нови пачове, някакви неща, защото екипа, който поддържа Diablo 3 в момента е може би около 15 човека или 20, което даже 20 е много. И от една страна това може би ги оправдава за липсата на нов контент. Сега ще видим какво ще бъде. На Gamescom може би няма да разберем, там ще се говори повече за Nintendo Switch, може би ще бъде загаднато нещо за BlizzCon, но ще поживеем и ще видим. Така, второто нещо е, играта ще поддържа 720 резолюция в преносим режим. Това е един вид, когато пътувате и използвате Nintendo Switch. И когато е в непреносим режим 960, като и двете резолюции ще поддържат 60 кадра в секунда, което е доста добре. Също така, няма да не се планува да има за телефони Diablo, ако вече някой се чуди, тъй като първо, че има много слаб интерес за това, което, нали, като информация сме получили, и другото, което е, просто няма как да бъде направена за телефони, за да се запазват графики, механики и така нататък. Също така сега Overwatch има шанс да попадне също в категория Nintendo Switch в бъдеще. И ако това стане, ще бъде направена изцяло от екипа, който по принцип е поддържа и е създал. Няма да има допълнителна намеса от други студия или помощ. За StarCraft, за съжаление, това не може да бъде, защото казаха, че е имало проблем с движението и доста от механиките. Така че за StarCraft феновете няма да има Nintendo Switch порт. Продължаваме с новините отново по Diablo 3 за Nintendo Switch. Какво ново? Значи сезон ще бъде достъпен и Adventure мод по принцип. И сезони ще бъде достъпни веднага. Няма да е както преди.
Adventure мода, да трябва да бъде изиграна първо кампанията, за да може да ви се отключи. Тук ще бъде отключен моментално с цел това да не си губите един вид времето, защото екипът предполага, че вие вече сте играли на конзола или на компютър играта достатъчно много време, тъй като е минало 6 години от самото издаване и се предполага, че доста хора вече са играли от тези, които ще си я купат. Също така не е нужно да имате второ Nintendo или втори контролер, аз тук малко ми е, не са ясни нещата, защото така, че Joy-Con или издвоен Joy-Con или Pro Joy, там нещо си контролер, не ми е ясно тук нещата, но така, че няма да бъде допълнително необходимо, за да се играе от двама човека, може би там на снимката, която тук що мина. Тъй като не съм работил с Nintendo Switch и не съм чак толкова компетентен, но каза, че няма да бъде нужно за двама човека допълнителни контроли, което може би е добра новина. Сезонът единствено ще изисква интернет достъп, ако играете на Nintendo Switch. Също така няма да може да си прехвърляте герои и парагони и предмети от другите платформи. В смисъл, ако имате акаунт на PlayStation, Xbox или PC, няма да може да си прехвърлите или да си заредите този профил. Това ще е изцяло на ново започване. В момента няма кросплей платформа поддръжка, но от екипа на Blizzard са се замислили да има такава поддръжка за в бъдеще, като не това касае единствено играчите на PlayStation и Xbox, които ще могат да играят с играчи от Nintendo Switch, като не е уточнено дали играчите от Xbox и PlayStation ще могат да играят заедно или само Nintendo Switch играчите ще имат достъп до сървърите на, нали, смисъл да могат да играят заедно с PlayStation играчи и с Xbox. За компютър също не се казва, като там нещата са малко невъзможни да се направи кросплеера платформа, тъй като знаем, че на конзолите имаме офлайн режим, имаме доста модове в кавички, където някои хора сега скарат с 15 крила и затварят 150 на първи парагон и достатъчен брой читове, така че да кажем, че ще има кросплей платформа след няколко месеца, може би, или години, но тя ще е само за конзолите, не и за PC играчите. Сега за Gamescom ще има 3 датички, 3 часа, но на 22, на 23 и на 24 август, мисля, че също беше, където ще се говори за Diablo, но повече ще се говори явно за, ще има, както се казва, рисуване. Ще говорят за някакви модели, дали ще говорят главно за Nintendo Switch, дали ще има нещо ново, ще разберем след няколко дни и може и следващия епизод ще обсъдим какво е станало на Gamescom. Така, другото, което е важно да спомена, е, играта ще излезне тази година за Nintendo Switch порта, най-вероятно късна есен или декември месец, но ще е преди края на годината със сигурност, потвърдено от Blizzard. Така че хората, които искат да играят на Nintendo Switch, до края на годината ще може да играете. Другото, което е, ако си закупите заглавието, получавате 3 бонуса. Това ще е един трансмог сет, който сега го виждате, ето ги наградите. Всъщност даже са 4, извинявайте, портрета, пета, който е като кокошка и Echoes of the Mask, това са крилата, тези лилавите, ако не се лъжа, да, лилави са. Тези 4 неща вие ще ги получите, ако си закупите заглавието на Nintendo Switch. Други проекти, нали, за това малко спекулации ще говорим, имаше проект Mephisto. В няколко сайта, ето това е картинката, това е междуто фенарт, който някой човек се е заблудил, защото това беше фенарт на Mephisto, ако не се лъжа, за някакъв ремастър от едно време, мисля, че около при години поне се появи един пост, където имаше фенарт на Diablo от същия автор.
Сега тази картинка беше взета, за да се направи може би лек трол, тъй като някой беше прочел, че на Gamescom ще има Activision Blizzard Mephisto Project. Да, обаче това не се... Това се оказа грешно. Ако видите в програмата, става въпрос за една друга игра, за която няма да говоря, няма да казвам нито, всеки може да се прави, но не е проект за Diablo или за ремастър или за каквото и да е. А същевременно преди няколко часа беше пуснат тиз за Heroes of the Storm герой, който най-вероятно ще бъде Мефисто. Така че Multiple Projects се оказва това, че имаме cross-player платформи, тъй като търсят хора, Nintendo Switch-а, евентуално Мефисто за Heroes of the Storm, комиксите, които сега ще поредят, комикси, които ще излезнат, и евентуален голям контент патч или DLC за Diablo. Тъй, че може би ремастъра на Diablo 1 и Diablo 2 остана доста на по-заден план. Тъй, че да не се хайпваме. Или както гледах в някакви форуми, хора споделят, че еди кой си споделил, че ще има някаква супер нова игра, която няма да има нищо общо с Diablo в този му вид. Да кажа, ще бъде нещо да прилича на God of War или Witcher. Ами окей, не изписал това от сайт, който където пише, че 70% от него са достоверни неща, че пишат наистина хора от кухнята на Blizzard. Ами да, обаче какво става с останалите 30%? Аз това задавах като въпрос, тъй като не ми се вярва чак толкова да избягат от корените на Diablo франчайза. И в крайна сметка, ако се избяга от тези корени, не се знае какъв ще отзвук, след като много хора кажа, че са разочаровани Diablo 3, което всъщност не е чак толкова лоша игра, просто трябва да се обновява както останалите им игри, за да поддържа интерес. И така. Така че не се знае какво ще ни очаква скоро. Ще видиме, ще поживееме, ще го измислиме. Това беше най-важното поне за тази седмица. Друга седмица по-начесто ще бъдат може би епизодите, тъй като ще има информация. Колкото повече информация има, толкова по-чести епизоди ще се опитвам да правя. Надявам се да ви е харесал. Аз съм Benifios. До скоро!